bun bun. This is bun bun. Dun dun. Bet you wanna taste it. Bun bun. Bet you wanna. Motivacija da snimam, izvinite za to, no ne znam kakve snimam na filosofijskom, ne znam mi se izbriši filosofijskom video za sliku u Grcija, tako da sveke snimam filosofijskom. I ajde da počnemo. I dički se izvinam samo ako pa je kamera, e tako, ne pa ne kamera za zuma. I sega, ja ki budem real, protiv знаете, как Ювентус, да. Эо, Роналду, сейчас гуем. Не. Вака и вака. Тим менеджмент. Эо, Роналду, я поставил это. Добре, не можешь слушать. Левич. Может быть, Гима по-честно видео? Все надо вам. Эо, Роналду, думай. Мы далеко вижу, я это блин. Вот он мы почему. Значи ки има подкратуване, не мога на... Ау, извините, трябва. Ето така. Уй, що е са теренове? Окей. Ело Роналда. Против Ювентус. Ама он веке е в Ювентус, ама... Кон беше в Реал Мадрид. Да. Я врати ме назад топката. Уй, замац. Ако снег тук да има. А може има снег, не знам. Айде, крос. Първ път я вака идвам. Я как играл на 9 месяца. Другие увидел мысли на привак. Браво. А ну лесу, где можно на прием гол. Мислам, никогда никого го глял, никого фига с нас, никого не. И там мы все избришем. И ой, я офсет мислам. Судья, брат, судья. И... Се фърли има стреки. И други трансфери ки бъдете, по-яки, Куртуа мислам. Дека киде у Реал Мадрид. Да, трябваше му да даш една дрибла са. Дожи ми я да? Окей, това е за. Айде, крос! Уй, за малце, дички! Ке беше 1-0 за Реал Мадрид. То се глава. Е, сега дички, бъдваме една мала шанса, но... Все пак, да. За Ювентус се напад. И ова мислам офсет. Веки е офсет. Да. Все пак убрал. И му я даваме на Карвахал. И плюс Буфон брани. Буфон... Веки е ти да го париш, така да... И може би е 0? Не. Али гледате? Мислам дека гледате. Сега е по-добро мили в Юсумеска графиката са. Точно пак браво. Ей, само не може да я заебеш. Ира, надо сега ще шутне, но... Безвест. Няма да има продължение, директно на пенали, ако е 0-0 или 1-4. Не мислам, ке завърши нещо и да не е така. Мисля да взека веке гол. И дечки се вракяме. 0-0.
в голкипинг Буфон имаше една брана, а на вас имаше 6 обрани. Така да, каза Миро брат, подемо... Добре, за Салаца, бриджема. Айде, добре. Ювентус, кой Ювентус, тим се добри. Дъглас Коста исто бърз. Той е много лоши за мен. Он много бутна, значи бе замаза много смена, како и да е. И не го планирам много смена. А много не го менявам, бидейки много е бърз. Кова? Оу! Крос! И сега даме да ги направим гната. Ти го оставим сата. Значи ги оставим... А, Дискорд ќе оставим, бидејќи имаме кој друг. А, Дискорд, и да го скости скача, тоа е много добро за нас. Квадрадо. Добро, сепак е аут за Ивентус. Да. Као што реков. Леле, судија, тргни се, жити се. Иско, брат, ти си? Пас? Ле-ле, мисля да го мръдна, мама. Ова беше единствената шанса. Ух, ле-ле-ле-ле-ле-ле. Аля. И Гоинца има шанса, па Дибала, за знае той най-яко скоро в Ювентус. И добър играч, не е баш лош. Я сам се сдупив. И дечки се запущаме. 0-0, ето. Това е животата. 90 минута. Е, сега ако примам гол, значи я имам шанса само за голова. Дали ке имаме гол? Да, има се. Ковачич имаше добра шанса. Иско, брат. Иско. Иско. Шут! Мисля в гол. И е само финал. И дички, реал.